Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая. Има много неща, които хората не знаят. Има много неща, които аз не знам, също и вие не знаете. Има факти, за които не сме чували. Има кадри, които не сме виждали. И именно днес в този видеоклип, приятели, ще споделя с вас факти за Чернобил, които може би не знаете. А може би и ги знаете. Видеоклипът съм сигурен, че много ще ви хареса. Ако е така, след видеоклипа не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас, че този видеоклип е изцяло с информативна и образователна цел. Сега ви желая приятно гледане, приятели! На 26 април 1986 година е черна страница в историята на ядрената енергетика. На този ден избухва четвъртият енергоблок на атомната електростанция в Чернобил. След последствията са смърт на хиляди хора от радиацията, замърсяване на въздуха и почвата, животните и насекомите, замърсяване на гори и езера. Около тази катастрофа има всякакви слухове и много факти са все още скрити. Обаче след като изгледате този видеоклип, ще спрете да вярвате на митове, които са свързани с Чернобил. Днес в този видеоклип ще ви разкажа за 10 мита за Чернобил, които най-вероятно не знаете. Парната експлозия в атомната електроцентрала в Чернобил би направила Европа необитаема. Във втората серия на мини-сериала на HBO физикът Уляна Хомюк заявява, че повторно охлаждане на реактора може да причини парна експлозия под енергоблока, което не само ще превърне околните райони в необитаеми, но и по-голяма част от Европа. Истината е, че заплаха от такава експлозия е съществувала. И последствията от нея наистина биха били трагични, но все пак Европа не се е намирала на ръба на унищожението, както се твърди в сериала. Според експерти по ядрена физика е малко вероятно експлозията да е довела до пълното достигане на радиацията до подземните води. Експертите смятат също за преувеличаване на твърдението, че втората експлозия би имала мощност в 4 мегатона. Това обаче по никакъв начин не намалява подвига на съветските водолази, които не са успели да предотвратят ядрената катастрофа. Факт е, че контролът и достъпът от портите отвън са били наистина недостъпни поради тяхното унищожаване, а директният достъп до спирателният канал е бил под вода. Водолазите е трябвало да плуват в непосредствена близост до ядреният реактор, за да стигнат до спирателните кранове и ръчно да отворят капака, за да източат басейна. Трима мъже са се съгласили да станат доброволци и да се срещнат буквално със смъртта. Двама инженери и началник на смяна – Алексей Ананенко, Борис Баранов и Валери Баспалов. Доброволно са се впуснали в реактора и са направили всичко възможно, за да предотвратят катастрофата. В крайна сметка, подводната експедиция са се справили с задачата. Интересно е, че около тази история също има много митове. В интернет е започнало да се появява информация, че спасителите бързо са започнали да показват признаци на инфекция и е започнала лъчева болест при тях. И се твърди, че до няколко седмици нито един от тях не е останал жив. Всъщност всичко е много по-трагично. Нито един от тримата водолази не е получил смъртоносна доза радиация. Те са били професионалисти в сравнение с другите служители в станцията, така че когато са отивали да приключат мисията си, те са имали радиометри, които са им помогнали да преминат през маркираните радиационни участъци и успешно да се върнат назад. Сърдечен удар е сложил край на живота на началника на смяна Борис Баранов. Едва през 2005 година инженерът Валери Баспалов благополучно е работил в Чернобилската атомна станция до своето пенсиониране през 2008 година. Алексей Аненко все още е ръководител на Украинският ядрен форум. Реактори като Чернобил вече не съществуват. Чернобил винаги ще бъде предупредителен знак за ядрената енергетика като наука. Той обаче изобщо не убеди света да се откаже от ядрената енергетика. Но това, което наистина плаши, е, че реакторът РБМК, подобни на чернобилските, не са били ликвидирани след аварията. Около 10 от същите продължават да работят в Русия, въпреки че се спазват всички предпазни мерки, за да се избегне повторението на трагедията в Чернобил. Такива реактори са все още потенциално опасни. Няма да можете да посетите Чернобил. Колкото и странно, трубите в Чернобил винаги са били популярни, особено след излизането на сериалите. Днес продажбите на екскурзионни обиколки до Припят са се увеличили в пъти. С почти 40%. Но как туристите могат да дойдат в зоната на отчуждението,
която по принцип трябва да бъде необитавана. Украинското правителство позволява на туристите да посещават зоната на отчуждението със специални екскурзии, но можете да го направите и сам. Ще трябва да вземете специален пропуск за посещение и да уведомите за него поне 10 дни предварително, без специален обучен гид или водач. Това обаче крие много опасности, но въпреки това много туристи си признаха, че им харесват екскурсиите в Припет. Това е красиво по своят си начин. Чернобил е бил първият сериозен радиационен инцидент. Макар че Чернобил все още е най-сериозната ядрена катастрофа в историята, тя не е била първата. На 28 март 1979 година, 7 години преди аварията в Чернобил, се е случила аварията в атомната електроцентрала в 3 Mile Island. Най-голямата авария в историята на ядрената енергетика на САЩ. Това се е случило на вторият енергоблок на станцията, поради своевременно неоткрито изтичане на охлаждаща течност от първият контур на реакторната инсталация и съответно загуба на охлаждането на ядреното гориво. По невероятно стечение на обстоятелствата, 2 седмици преди аварията на големите екрани е излязъл филмът Китайски синдром, който е разказвал за катастрофата в АЕЦ. Жаргонният термин Китайски синдром е въведен през 60-те години на миналият век от ядрените физици. Означава авария, при която горивото в реактора се разтапя и изгаря през защитната обивка. На вторият енергоблок на АЕЦ 3 Mile Island се е случило именно топенето на активната зона на реактора. Така че няма нищо странно в факта, че след истинската катастрофа си е надигнала паника и никакви уверения от високопоставени служители, включително от самият президент на САЩ. Никой не е можел да успокои хората. Въпреки че активисти са настоявали за забраната на атомните електроцентрали в САЩ и са твърдели, че подобна авария може да увеличи многократно риска от рак, правителството все още е отричало каквито и да било дългосрочни последици от аварията на 3 Mile Island. Отнело е 14 години и 1 милиард долара, за да изчистят грешките и възможните повторни проблеми. Чернобил и Хирошима са приблизително равни. В сериала учена Валерий Легасов твърди, че реакторът ще изхвърля 2 пъти повече радиация на час, отколкото е изхвърлена при Хирошима. Невъзможно е обаче да ги сравним в това отношение. По време на бомбардировките в Хирошима, основната опасност, освен самата експлозия, е била прякото радиационно облъчване, което е отнело живота на десетки хиляди още в първия ден. Аварията в Чернобил наистина е отделило повече радиация, но изпускането е било във въздуха, което значително е отслабило по-сериозните последици. Хирошима е възстановена след ядрените бомби, докато Припет остава необитаем. И въпреки че могат да се направят някои паралели между тези две бедствия, те все още остават различни и не бива по никакъв начин да се сравняват. В Припет не са останали живи същества. Въпреки че жителите на градовете са били евакуирани от зоната на отчуждението, това не означава, че тя е станала изцяло необитаема. При липса на хора, животните започват да управляват тези места. Според проучване, проведено през 2019 година, флората и фауната в зоната на отчуждението е в период на разцвета си. Тези места са се превърнали в дом на вълци, мечки, бизони, рисове и повече от 200 вида птици. Дори някои домашни любимци са успели да оцелят. Въпреки високото ниво на радиация, повечето животни са се приспособили към радиацията и отсъствието на хората е само полза за тях. Припет е евакуиран в най-кратки срокове. Мнозина смятат, че веднага след ужасната катастрофа в атомната електроцентрала, хората в Припет и от близките градове са били незабавно евакуирани. Но всъщност жителите на градовете са си продължавали да живеят обичайният си живот, без да знаят за радиационното замърсяване. Евакуацията на жителите е започнала едва на 27 април, 36 часа след инцидента. Още по-изненадващо е, че жителите са били убедени, че ще бъдат временно евакуирани, за да могат след това да се върнат по домовете си, но това е било лъжа. След като са минали месеци, дори години, властите са се въздържали от всякакви обяснения по този въпрос. Валерий Легасов, един от членовете на правителствената комисия за разследване на причините и по ликвидиране на последствията на аварията в Чернобил, е обяснил по този начин. Разбрах, че градът се евакуира завинаги, но психологически нямах сили да обясня на хората, защото ако бях съобщил това на хората сега, евакуацията щеше да се забави и активността по това време ще нарасне експоненциално. Хората ще започнат да се събират много по-дълго време, просто ние нямахме такова време. Затова се посъветвах с Шербина, не можехме с точност да го назовем евакуация. Целият този процес беше завършен много акуратно, бързо и точно, въпреки че се проведе при много необичайни условия. Мит номер 8.
повечето хора, заразени с радиация, са починали веднага след инцидента. Въпросите за това колко живот действително е отнела трагедията в Чернобил се обсъжда вече от много години. Истината е, че не само тези, които са получили пряка радиация, са загинали. Радиационните увреждания са имали дългосрочни прояви, като например увеличаване на раковите заболявания, така че едва ли някога ще бъде възможно да се определи точният брой на жертвите от Чернобилската катастрофа. Според официално изявление на съветското правителство, в края на 1986 година при катастрофата са загинали само 31 души. Приблизителни оценки по данните от сериала, смъртните случаи са достигали до 93 000. Мит номер 9. Властите са скривали ситуацията от населението. От първите минути властите несъмнено са укривали пълна информация, но преди всичко самата истина се е оказала неспособна бързо и адекватно да оцени ситуацията. Освен това, по думите на много хора, по това време в страната е нямало надежда. Камо ли независима система за наблюдение на радиационната обстановка, било е невъзможно да се получи информация в реално време за това какъв радиационен фон се наблюдава наблизо. Ако е имало такава система, би било възможно да се избегне консумацията на хранителни продукти от засегнатите райони в първите дни на бедствието. Отначало самите власти не са разбирали какво се е случило и каква е била ситуацията. Сега около атомната електроцентрала е разпространена система за радиационен мониторинг, която позволява на местните власти и на всички интернет потребители със специален сайт да разбират радиационната ситуация. Тогава подобни системи просто не са съществували и вземането на решения е изисквало анализи на ситуацията, а това разбира се би отнело значително време. Мит номер 10. Радиоактивни мутанти в Припят. Това е един от най-невероятните и най-малко правдоподобни митове. През 2012 година излезе филм наречен Забранена зона. Според сюжета, група приятели дошли да изследват град Припят, са атакувани от хуманоидни мутанти и чудовищни риби. Разбира се, никой не смята този филм на ужасите за нищо друго освен документален. Въпреки това, той все пак успя да предизвика интерес сред зрителите, според които Припят е обитаван от хора-мутанти, които са се променили до неузнаваемост. Джереми Уайт, водещ на американското телевизионно шоу «Чудовищната риба», е приел толкова насериозно слуховете, че е решил да отиде в Чернобил, за да търси чудовищни риби, които се показват във филма. В трейлера на играта Stalker по-късно са били показани реални снимки от Припят. Въпреки цялата трагедия и сериозност на събитията, в Чернобил те нямат нищо общо с персонажите от игрите или героите от филмите. А долу в коментарите споделете, бихте ли искали да отидете на екскурзия в град Припят или в околността? Бих се радвал да чуя вашето мнение. Какво е вашето мнение за моят нов видеоклип, приятели? Видеоклипът хареса ли ви? Бихте ли желали втора част на този видеоклип? Задължително долу в коментарите споделете вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и задължително абониране с камбанка за моят YouTube канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления за моите нови видеоклипове. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!